Заповядай. Какво е това? Това е единственото купче, което можеш да наредиш. Ха-ха-ха! Злати, ела да видиш нещо на лаптопа? Какво има? Честно бе! Пардяща възглавничка! Купих ти подарък. Колана на Пинко, който толкова харесваш. Наистина ли? Мале! Ох, толкова много време искам. Нямаше подходящия размер, затова ти взех нещо малко по-подходящо с сантиметри. Ужасен си! Ще ми дадеш ли ключовете за колата, че трябва да проверя нещо? Внимавай как ще ме върнеш. Внимателен съм. Ето, благодаря ти. Дидо!